си наред? Добре. И ние си играем GTA San Andreas епизод 2. И ние ще изкачваме чилият. Аз не вярвам, че в GTA San Andreas, поне в San Andreas има чилият дори. Аз мисля, че само в GTA 5 има. Я? Мите, готов ли си за приключение? Чакай, бе! Че аз съм так тук. Чакай, мале! Ще ме чакаш, иначе злота чака. Чаках то! Ами, ти когато слезна надолу и аз слезнах надолу. Ай, съм те чакал много пъти. И стига, трябва да си чакаме, айде. Мите, на тебе кой ти е любимият цвят? Митко? Какво бе? Цветове? Най-любимия. Да. На мен синьо. Той е най-мъжествен. Аз повече харесвам тъмно синето. Да, бе, мантинелата я няма тука. Май... Хора, споделете в коментарите на вас кой ви е любимият цвят. Ще ни бъде много забавно. Поне на мен. GTA San Andreas. Ами аз да ти кажа, на моя любим герой е... Него ли бе? Ами аз имам определени герои. Ама те са от един род. Най-ми харесват от полицайчета. Ами... CJ. Опа, Мите, аз се втасах. Не, Мите, още има надежда да се изкача. Падам. Паднах си. Но и аз стоиш права. Мите, чакай, ма. Сигурно. Хора, ако искате да знаете, той много обича да скача с парашут. Ние сме правили мисии на кораба на спална. Аз взимам хеликоптер, аз го карам естествено и всички се качват при мене, полицейски при това. Всички се качват при мене до кости. И аз им казвам кога да скачат и те скачат. Аз къде отивам? Ами да чай, че аз бърках пътя. Майко! Мъртъв съм. Да, някак си умрях.
Добре. Малко ми лагна. Съпортна. Чакай. Warp. Чакай да се оправя. Добре, чакай. Не ме лаги. Просто карам бавно. Той беше на една манчинела и те му бъгна, че се едно сам се тръжка. Не, аз карам като най-бавните хора. Нали? Да, 5 етаж, защото и поне... Мите... Нищо. Хора, споделете, който гледа Lego Ninjago или Lego Next Night, да ми пише в коментарите. Що? Сериозно до страшата. Мите, аз какъв цвят съм? Мите, аз какъв цвят съм? Чакай, идвам. Майко, добре, че е тая ограда. Ама не се блъснах в нея, де. Някакъв до тебе! Това е тази спирала, бе. Какво ти е нещо? Смъртоносно нещо. Теле с танк може. Добре, че е тая ограда. Браво, че се ги измислили. Я? С мотор. Я? Fighter arm. Къде беше той? Чакай. Опа! Да, готов съм. Добре. Мите, да идвам ли? Добре.
can fly. Happily touch the sky. Мите, ще отида на пътя. Ще отида чак на пътя. И продължавам да дам газ. Опа. Майко, аз се хвърлих от мотора. Ама аз нямам парашут. Не, няма се да хвърляме пак. Да, знам. Знам! Я чакай, ще лапне. Къде си? Да, тук ми моторчето. Добре. Добре. Добре, ма. Така, хора, това беше всичко от този клип. Надяваме се да ви са харесали клиповете. Оставете ни по един коментар и се абонирайте за нас. Да. До скоро!